хубаво е такива срещи. Скоро не се бяхме събирали. И наистина е хубаво да се видиме. Имаше ли нужда България точно от тази книга, за да напомни за вас и изобщо за това как се става олимпийски? Има нужда винаги историята да бъде събрана, така че хубаво, че се появи тази книжка. Българският биатлон обаче продължава да показва ниво. Как успяваш да го правиш това? Ами не сме спрели да работиме. 10-та година. Нашите цели са да имаме, да се работи от най-ниското ниво в клубовете и нагоре да вадиме естествено добри състезатели, да ги подсигуряваме по възможно най-добрия начин, така че да са спокойни и да показват успехи на международно ниво.